Бил ли си европейски шампион по културизъм два пъти? Да. Ставал ли си световен шампион по културизъм световен? Да. Пробвал ли си да бягаш? Не съм пробвал, но съм бягал. Как влезнах на 20-я ден, избягах към затвора. Бил ли си един от приближените на Жоро Илиев? Да. С усмивка ти показваше колко е добър и как може да изчезнеш. Да. На него му носиха сакове, 30-40 сака с пари днеска. Багажник имаше 1 милион лева и за една вечер свърших. Мето Ильянски какъв беше? Бъркаха и си взимаха по 100 хиляди лева. Това са ни разходите за деня. Уби си 2 кубика нафта, мускул. Целият затвор работеше за мен. Аз бях и кмет по едно време. Някаква страшна помия. Ти това го ядеш всеки ден. Брутален бой. 10 сака липсват. Ама 100 сака са там. Ама 100 сака са там. Културизмът е от онези спортове, в които две не е равно на две. Например, ако спечелиш една и съща титла, според зависи от къде си, различни неща ще се случат. Ако си американец, уредил си си живот. Бате Арни печели Олимпията 7 пъти. И това постави началото на филмова кариера, за която и актьори могат само да завиждат. Other ideals of the body beautiful. Arnold Schwarzenegger! Son of a bitch! Джей Кътуър и Рони Колман на сцената са врагове, които често спорят кой наистина е победил и дали съдиите не са и някой от двамата. Рони Колман! Мистер Олимпия! Olympia for the seventh straight year. The Olympia gold medal, the Sandow statue, and a check for $155,000. Jay Cutler! Но забравете за тези спорове. Победители са и двамата. Истинската печалба не е в наградния фонд на Олимпията, а в кешовицата от сладки договори за реклама на добавки. С маркетинг добре насочен към тези, които смятат, че това е постигнато с дневна доза витамини и протеин на прах. После създават свои линии и самите те заслужено се превръщат от легенди в спорта в успели бизнесмени. Ако си арабин, уредил си е живота. The Olympia Gold Medal. Big Rami! All right. He got it again. Холивуд участията и рекламните договори са просто формалност. За теб застава шейха. И в знак на благодарност, че му славиш, страната те позлатява, посребрява и ти дава да си избереш между коли, в които дори не може да се побереш. Колегите ми от Бахрен, от Катар, момчета, всека година вика ми дават минимум 500 000 долара. Отделно всека година ме пращат в магазина на Ламборджини, на Ферари да си избера кола. Но ние живеем на Балканите. И когато българинът Митко Димитров става световен шампион в тежка категория по културизъм, наградата за това се събира в потупване по рамото. Браво, Мите! Само така! Постигнати 135 кг при 3% подкожни мазнини го карат да определи формата си като добра. Аз имам друга дума за това. Чудовище! Но в реалният живот не той на тях, а те на него могат да завиждат. Най-малкото жив е. За разлика от много билдери от неговото поколение, които или не са между нас, за разлика от много други, след десетилетия подлагане на тялото си на екстремни тренировки и диети, в перфектно състояние на духа и тялото. Погледнат отдалеч, животът на госта ми изглежда перфектен. Кара хамър, който като мине чуват и в съседния квартал. 18 яйца на закуска дори не ги усеща. Върти успешен бизнес добавки, но най-важното. Вкъщи му мърка една от най-красивите жени в България.
А малката Никол вече може да е фитнес гуру. Когато стана, не забравям да правя коремни преси, клекове и някой път лицеви опори. Освен като не играе с кучето или не е с мама и татко на пътешествие в страна, чието температури не започват с минус. Но за да стигне до този момент, историята на Митко преминава през моменти, които и сценарист на боливудски филм с културистични елементи не може да измисли. Шампионът за пръв път разказва истории, които белият свят не е чувал. В един разговор, докато пием американски аминокиселини, дошли от щата Тенеси. На здраве! Каналът, който гледате, създавам клиповете без шеф, без YouTube монетизация и без никаква моя реклама. Дразни ме, когато ми ги пускат и не искам да ги пускам аз. Всичко достига до всички, само благодарение на хората в... Patreon. Бъдете част от тях. Преди да бъде роден терминът митко-културиста, гостът ми е талант в друг спорт – бокса. А, идеално начало. Да го питам как става така, че този смачка този. Този на два пъти бие този. А Емелияненко с коремчето в добрите си години мачкаше всички. И оттам пък как така самият той сменя бокса с културизма? В същия случай го имам аз личен опит. От дете съм по-изразен, с мускулатура, с плочки, така като Джошуа. Същата физика. Винаги съм патил е от такива подобни дебелаци. Значи, като тръгне срещу мен това с агресията и с хаотични удари, аз с техниката не мога да се оправям. Разбираш? Излиза ми е такова момче пълничко, тръгва да тича. Той не ме удря, той ме събара, той ме бута, аз падам, ставам, изморяваме. Не мога да го ударя, защото той е като балти, знаеш кой, вади ги от задния джоб ударите. Такива, замахва, гребе, рита, съдята, стоп, спирани, разделени, пак ме налита. Това, което аз съм го учил и съм го тренирал, изобщо няма. Тия хора са много опасни. Затова има една поговорка в бокса. Бокс, толкова си добър в бокса, колкото ти позволи противник. Аз съм бил по същия начин. Когато се родиш с добър ген и видиш, че имаш някаква мускулатура, ти започваш да я развиваш. Аз от дете съм усещал как заради психика отстъпвам на мачове. Физиката ми е по-силна от другия съперник, но психиката ми е по-слаба. Получавам някакво притеснение, че не съм подготвен, че не ще загуба такова и започвам да не нанасям удари. Психиката трябва да се тренира. Правил съм такива виртуозни неща, че имам чувство, че някой друг ме контролира. Имах мачове, които свършваха за по 10 секунди и противника го изнася, защото не е подготвен за мача. Аз съм нанесъл такава серия, която дори не съм се усетил. Помпането на мускули и бокса, това не са ли взаимоизключващи се? Абсолютно противоположност. Криеш ли се? От дете се криех, даже съм си изнасял и тежести да си ги нося и в нас от залата. Да припомпаш. Всяка, постоянно много мерак ми беше от дете. Като ми видиш треньор, че правя бицепсово сгъване. Ужас. Страшни скандали. Мускула речи с това, че изисква много кислород от тялото. Аз нямах въздух заради мускулната маса. Един километр трябваше да го избягаме за 3 минути на спринт. И треньора стоеше с хронометъра и ни засичаше едно обиколо. До половината и се подпирах на колене и не може да си вземе въздух, ще умирам. И съм викал брат ми с едно колело балканче, не знаеш, на багажника. Не! Да стои отзад. И треньора, да, като чукне на хронометъра, пред него спринт 100 метра, завивам за тъгъла на Герена. Брат ми от движение ме чака, аз му скачам на багажника, стъпвам на раменете, вози ме зад Герена. А момента, в който преминаваш от бокса, вече окончателно го спираш, почваш културизма, това в затвора ли се случва? Това в затвора, много ясно. Аз на 18 години влизам в затвора, като боксер, влязвам съм 75 кг. На 18. На 20 години вече тежех 130 кг. Това са 60 кила за 2 години. Има няколко отговора на въпроса защо едни от най-нацепените типове излизат точно от затвори. От една страна много време за трениране. От друга липсата на уреди ражда изобретателност в упражненията.
Но при Митко е още по-трудно. Помпането е забранено, а храната е буламач. Ноолио, което е преработвано, препържвано с хиляди пъти, някаква страшна помия. И ти това го ядеш всеки ден. Как тогава става работата? На 21-2 вече затворя закъса финансово. Началниците започнаха да искат пари от затворниците, който има възможности да помага. Срам, не срам. Да помагаш на затвора, в който лежиш? Помагаш на затвора за ток, спират ни тока, няма парно, няма... Помагаш, закъсваме финансово. Началника ме извика, като дадохме некой лев, и къде искаш да работиш? Викам, искам в механичен цех. А, вика, там е студено, мръсно, ужас. Там са само шлосери. Работи се на стругове, на фрези, заварчик. Е такива. Страшно смърдило. 200 души заварват едновременно. Ти знаеш кой вътре? Люти ти, очите не виждаш нищо. Защо искам там аз? Защото там има железа. Да си правиш там, штанги. Там може да направи гири, штанги да треня. Той ми предлага в някакви такива канцеларики, така, на топличко, с нещо да правя. Разбираш, да си добре. Викам, не. И ме изкарват в цеха и там се започват яките тренировки. Карваха ми отвънка салам. Беше позволено салам, а салам преди 30 години беше от месо. Ага. Истинско месо, салам. Обаче вече поне съм културист психически. Режеш си салам и гледам едни белечки вътре в салама, такива мазнинки, които започват да ме притесняват. Никъде не съм го прочел, но почвам да ги осъзнавам тия неща сам. И какво правя? Връзвам го на решетката да виси салама. Слагам една купичка отдолу, слънцето го напича и цялата тази мазнина се стопява и стича в купичката. Давай ми на някой цигане, той да си топи с хлебец. Аз съм чистото месо ям. Така правихме бартери. Давай ми една кутия цигари за едно кисело мляко, примерно. Така си сменявах. Успява ли се да изчислиш до колко грама протеин си успява да стигнеш? Ами ядех по 10 кисели мляка на ден, а млякото беше наистина мляко. И тренирах по около 4 часа на ден. Навсякъде беше абсолютно забранено да се тренира по мое време. Първо тренирах в цеха и се криех. Цеха е огромно хале, колко билата, примерно. До мене 3-4 заварчици с електрожените, знаеш. Каква миризма е? Викам да не заваряват, защото тренирам. Викам, ви го обранахте на работилниците. Тук не мога да тренира от вас. Идвам при някой стругар, ети една кутия цигари, носа му плътно железо на плоча, и там искам от това да ми направиш петици, десетки, да развиш диско. Имаш 20 тонна прес. Виждам го това и викам, това ще ми потреба. Вана за никел, за никелиране. Значи топи си дисковете и ги вада никелирани. Хромирани. Знаеш, светът лак. Едва завършил пълнолетие, госта ми получава дългогодишна присъда, която обрича едни от най-красивите години в човешкия живот, той да прекара на топло. Край на кариерата и на много мечти. Но бойната кръв в кутия не и се седи. Хайде, отвори я, че за страсти ще разбия тясната килия. Взето е решението за бягство от затвора. Но по-важното, изпълнено е успешно. Пробал ли си да бягаш? Не съм пробвал, но съм бягал. Без да искаш. Значи наистина беше без да искам от начало, защото ние нямаме представа какво му да стане, но ще пробвам. Та ние така решихме. Решетката там е арматура, примерно 1 см арматура железо, някакво заварки, вкарана в стената по 5 см. Ние изровихме масилката и огънахме на пръчка. И си заврях главата и не мога се върна назад повече. Така и вече съм тръгнал. А къде ми минеше главата, като бех по-слаб, аз на 18 години, как влезнах на 20-я ден, избягах от затвора. И в тялото и излезнах отвън. Слезнах долу в корпуса на затвора и ни очаква една ограда голяма да прескочиме. Само че как се прескача тази ограда, аз не представя, тя 4 метра, кучета има вързани, а ни усетиха такъв лай и такъв бой ще ни бият вътре. Даже имат право, като при опит за бягство да стрелят по теб. Да. Така с един приятел. Избяхме, но по много труден и опасен начин. Така сме рискували такива, такива места сме минали, че риск. Ние сме минали буквално върху полицая, постовия, който пази и е въоръжен с 2 пистолета. Минаваме върху главата му. Сутринта началника го пита, какво е правил, дали е спал. Той вика, не бе, целно съм патрулирал. Ти, че не му префъркне, вика, не са избегали от тук въобще. Ха. Аз всичко показва, че минаваме точно. Той е в една и такава будка, ние минаваме върху него. Горе през керамите, прескачаме върху. Путката. От централния затвор, където е спринт, спряхме на паметника Левски, чак смета и затворбяга. Страхът е. После сами ли се върнахте? Или... След един месец ни хванах. Хванаха ни, под какво трябваше прави? Защото ни предадоха едни, които правиха паспорти. Ние си правихме паспорти, за да избягаме в чужбина. Този, който ни направи паспортите, ни извика да си ги вземем, че са готови и там ни чакаха полицаите. Митко Димитров не е фен на политиката, но разбира достатъчно, за да ви каже. Няма смисъл да гласувате. И като пример дава самият себе си как става кмет на затвора. О, да! Как стана Тартур в затвора? Ами както се става Тартур на изборите. Минава една кутия с бюлетини. А там си има гласуване ли? Ама един малък свят е там, все едно тук.
Бюлетини пускат се, бюлетини в кутия. Не е важно колко бюлетини за кой са, важно кой ги брои. Идва при мен кутията, отлепвам я и гледам. Това за мен е добре, това за мен е добре, това за мен пишеме. Това не е за мен. Пиши го там. Да, всички, които са гласували за мене, имат помощи, имат уважение, подкрепа. Кмета! Които не са гласували за мене, само аз ги знам. Те има лъжа, че са гласували за мене, обаче аз знам, че не са. Като дойдат помощите на тех, развалените портокали се падат, не знам защо. На другите хубавите. Не, брат. Хората са, като ми викат, ходи, гласувай. Аз се смея, викам, ей, ще ми се разсърди някой, ама така е. Реално в затвора е така. Попляскал ли си ги? Не, но имах хора покрай мене, които вършиха тази работа, защото аз трябваше да съм човек за пример. Самите началници на затвора изискваха, за да има вътрешен контрол, да тия, които буйстват много, да ги побивам. После какво се случи? Изведнъж всичко се промени. Тия, които шпионираха, започнаха да стават началници. Всички шматки в затвора, дето са си реално, започнаха да стават тарикати. Аз бях с още един боксер, сигурно сте го чули, Сашо Пацов. Заедно влезнахме и заедно излезахме с него. Александър Пацов! И ефект на умората и на полезни кадъри. Той постоянно се биеше. От мене си искаше да не влиза в карцера и да оправям там с документациите си. Имаше много големи банди цигански с тартори, с големи тарикати. Имаше един Масалета, най-големия циганин тарикат, борец с Сашо Пацов, като му организирахме бой в кръг. Така са се били брутално тия хора, като по филмите. Брутален бой. И да видиш, аз и Сашо Пацов сами срещу примерно 50-60 неговата бригада. Паднаха на борба, защото той е борец. Заключи го Сашо, започна да го туши. Сашо седи полужив, полумъртъв. Обаче циганина, като го отхлаби малко, като стана Сашо, като го люсна един път, като го удари втори път, оня падна и на един шкаф от вратата, железна врата, като си резна тук главата. Като тръгна на кръв и всички цигани беха до там. И от тогава, като ни видят в затвора всичките, цялата бригада, се лепеха по стените направо, с коридора ставаше широк, като минавах маси, Саш. И на матче, знаеш, винаги се сбутаме, скараме се, оттам тръгваха всички дразги и изведнъж се разбраха това да се реши веднъж за винаги. И направиха официален бой. Скотката на Рамо Митко напуска затвора, за да отвори една нова страница в живота си. Тази на успешен атлет. Обаче, като казаха, издизай, и аз една котка имах, гръбнах я на Рамо и ме гона трима затворници. Ей, телевизора на кой оставяш? Това на кой дай, ще биеме заради това. Кажи, ако не кажеш. Завещанието. Завещанието, защото аз излезали. Нали, знаеш какво ще настане? Да. Всеки ще кай на мен и го стоят. Но не и преди да е спечелил доверието на един от най-обсъжданите бизнесмени на прехода. Доверието на главния. Абонаментът за канала Цанов напред и нагоре означава, че оценявате съдържанието. А натискането на камбанката единствено гарантира, че клиповете в него няма да бъдат скрити от вас. Историите за тарторството на Митко в затвора бързо се разпространяват в андърграунд средите на столицата. Затова, излизайки от затвора, логично получава оферта за работа при един от лидерите на ВИС 2. Мето Илиенски е считан за финансовият мозък на групировката ВИС. Получава прякора си заради стоковия базар Илиенци, който контролира. Слухове го свързват с сделки за наркотици и укриване на данъци. Изчезва безследно през 2003, като според едни версии е убит. Според други обаче, сключва сделка с американската ДА, която му помага да изчезне и сред пластични операции да започне нов живот на чисто. Мето Илиенски какъв беше? Това е много мистериозен човек. Той не говореше почти с никой. С мене си намирахме общи приказки, защото и той е бил 7-8 години затвор. Излизам аз, директно почвам при него работа. С Сашо Пацов отиваме. Първо отидохме при Красимир Каменов, Къру, неговия съдружник. И той ни поглежда само и вика на Пацов: ти вика ела при мене, а ти вика при Методи. Ти си по-интелигентен, вика, при мене няма да виреш. Пацов е при мене. Луд по цялата глава, дай му да се бие, да такова. Он я много обичаше такива работи. Докато при Методи беше супер строго, всичко беше тишина, мълчание и се четеха едни книги за Византийска империя, за Римска империя, за превземането на света и така нататък. Страшен мозък беше, но имаше един период, в който започнаха да му идват пари от много места и той не знае откъде. И
беше на страшен кеф. И всеки ден забравяше и ни питаше как сте с парите и ни даваше пари. Постоянно. Как сте с парите, как сте с парите. И ни водеше по Витушка, там имаше едни магазини, такива Долче и Габане, Версаче, знаеш... На оная години. На оная години, Тросарди. И като започне да купува едни дрехи, гледаш цени по 10-15 хиляди лева за яке. А ти знаеш, че една кола струваш толкова, един Мерцедес струваш толкова. И един приятел вика, как може... Вика, той си беше купил Е-класа, чучоне, с раздутите кланици, страхотна. За 12 000 лева, такива беха цените. И имаше същата цена, яке, която Мето го купи на мити очите тогава, си спомня на Витушко, то магазин за 12 000 лева. И моят приятел вика, добре ден, вика, Мерцедес, вика, има кожен салон, климатик, така, всеки екстрен. Това яке, какво има то шушлива, като му острова там? Много ни беше странно. И като ни купише по някоя половер и тениска, примерно за 1000 лева, и ние си викаме, за какво ми е това? И не го обличаш, да, ти си го държиш вкъщи, да е в парагоне. Държиш си го вкъщи. Според теб жив ли е? Значи много хора ми се сърдят, като кажат, че за мен е жив, защото те не искат да е жив. За мен си вечно жив. Когато на 25 август 2005 година пред заведението Будабар в Слънчев бряг снайперист прострелва в сърцето Георги Илиев, България е разделена на две. Едната половина си отдъхва. Че от светът си е отишъл наркотрафикант и силов застраховател, на чийто път ако застанеш, ще изчезнеш. Но другите скърбят дълбоко. Стотици, на които е помагал лично. Певци и певици, които са му пяли. Бакшиш, който си получавал. Ами лека му пръст на Жоро. Гълъбите бели беше неговата любима песен. Е така една камара по 50 старки само, 10 000 лева. Нема и за 20 минути и ми даде 10 000 лева. И особено хората били част от най-близкото му обкръжение. Моят гост е един от тях. Как се запознахте с Жоро Илиев? Кой? С Жоро Илиев случайно, когато Мето изчезна, Жоро Илиев ни извика при себе си. Няма се притеснявате, ще ви взема при мен. И ни взе при него. Ако беше жив, щеше да имам неговата подкрепа по-дълго време и да имам по-големи успехи, защото той ми даде един много силен старт в културизма. Като казваш, взете при него, какво правиш? При Жоро Илиев не се работеше. Работеше се при всички останали, защото те вършиха черната работа на Жоро Илиев, дето се казва. И там се работеше, защото бехме под заплаха постоянно имаше. Трябваше да сме на штрек постоянно, да се проверяват места, хора за оръжие, за бомби, да постоянно си на тръни. Докато при Жоро, едни черни костюми, по цял ден ходихме на ресторанти сутрин, обед, вечер, се ядеш и се пиеш. При него беше пълното спокойствие, той беше наясно, че това няма да е продължи вечно, но не се пазеше панически като всички останали. Беше наясно, че рано или късно няма къде да ходи. Истина ли са тези истории за тази прословута гангстерска харизматичност, която има? Дето като влезе някъде, всички спират. Абсолютно истина е това, абсолютно истина. Жените умират по него. Това го излучва човек. Не мога да го постигнеш с колкото и да си брутален, кой да правиш, ти като нямаш визията и погледа, и жените имаха абсолютно уважение към него, както и всички мъже. Респект, всеки, който го види. Но пък никога никой не е върнал, който е дошъл с молба за помощ, финансова или независимо, винаги. Играеше малко така като... Доброто и лошото. И добрия и лошия в едно. И го правеше много добре, защото с усмивка ти показваше колко е добър и как може да не е добър. Изчезнеш. Да. Съм имал безкрайно уважение към този човек, защото сме се разбирали с един поглед. Спомням си първия ден, когато постъпвам на работа, аз не го познавам и той не ме познава. Тръгвам с неговите момчета, отиваме на Капитан Клуб на вечеря. 10-12 човека сме ни охрана. Първо му носи вечерята, той си хапва, звъни му телефона и тръгва на среща. Само че ние не сме яли. Всички скачат и тръгва да се качват по колите си. И гледа сервитьора, Жоро го вижда така с периферията, вече на вратата вижда как сервитьора идва към мене. Аз съм станал и ще тръгвам, но сервитьора с чиниите пред мене стои. От вратата го виждам Жоро как ме гледа и вика, остани да ядеш. Седни да ядеш, двама човека да останат с него и да го докарат после. И аз седа и мълча и не знам какво да правя, съм нов. Момчетата вика, седи, шефа каза да ядеш. Това нещо от първия ден ми е направило такова впечатление и уважение към мене.
Съществува един особен мит, че в колата на Жоро винаги е имало или сак, или куфърче пълно с пачки, предвидено за тези, от които е доволен. И ако успееш да му спечелиш доверието, те праща при Митко да ти отвори багажника и да си набереш. Но градска легенда ли е това? Кои са най-големите разходи, които си е позволявал? Когато Локо Пловдив станаха шампиони на България, багажник имаше 1 милион лева и за една вечер свърших. Но всеки идваше в багажника и бъркаше и си взимаше. Шефа ме праща. Так сега да не споменавам имена, че се разсърдат. Това са известни певци, певици, които бяха постоянно покрай него. Бъркаха и си взимаха по 100 хиляди лева. На нея пари? Да. Това са 10 пачки по 10 хиляди лева. Е, такива буци бе. Цак, една е такава бучка, 10 хиляди лева, 10 по 10. Цак, а багажника беше пълен. Значи, това не е мит за багажника и куфърчето. Багажника всеки ден се пълнеш и всеки ден свършиш. Това са ни разходите за деня, 200 хиляди лева имаше в куфърчето и евро някакъв. И всеки ден се слагаха от банка тия пари и свършиха до вечерта. Сметката идва примерно 10 хиляди лева, той вика дай му 20. И насякъде е така. През това, докато обядваме, идва примерно една фолк певица, втора, трети, шеф е трият ми 20 за това, 20 за това и те свършат до вечерта тия пари. За клип ще правили и така. Той ни раздаваше пари, които печелеше от чернотото. Играеше. Залагаше на футболни мачове. За тръпката играеше и губеше милиони. Когато губи милиони, той си ги губи. Когато печели, вие печели. Не му помагаме, но спечели и той не му е кев да си ги преберем и ни ги раздаваше. Си ги делим и сме си делили пари с милиони. Защото там се печелиха много пари. Него се научих, че твоите работници, като те крадат, не трябва да им обръщаш внимание. Защото ако ги набиеш или убиеш, трябва да сложиш други, които рано или късно пак ще почнат да крадат. И това е безкрайен процес. На него му носиха сакове, примерно 20 метра в един коридор, 30-40 сака с пари днеска, примерно 10 сака липсват. Ама 100 сака са там. За абонатите в Patreon, благодарение на които този канал съществува. Сипете от хубавото. Двучасовият разказ на шампиона заслужава. Случки, които само един кмет на затвор може да опише. Целият затвор работеше за мен. Какво ги правят педофилите? Наистина ги приключват за отрицателно време. Тези педофили от тормоз. Един беше спил 1 литър блажна боя бял. Сгълта и от ацетона и мортус. Айха, уби си 2 кубика нафта, мускул. Две игли. Ги връзваха с конец и ги гълтаха. И се удряха, е така да му се забият. Разкази за Мето Илиенски и Георги Илиев, каквито и в книгите няма. Другите истории, тези за гаврите, за побоищата, за изнасилванията. Имах наблюдение колко много хора го крадат. Включително бизнес съветите от главния, които и до ден днешен спазва. Ако сложа 2-3 момичета и влезе богат клиент, пред те ще ми остави 1000 лева бакшиш, само защото има публика. Как и него крадат работниците, колкото и да ги следи. За пръв път Митко Димитров ще сподели какво е взимал в най-големия си период. Най-тежкият цикъл колко е бил? Най-големите ти дози? Тегла 4 в една 5 кубикова спринцовка. Тука слагам. Тука вече няма къде. Всичко ми е на дупе. О, да! Конкретният му цикъл. А когато го попитах какво да вземем, че на 67 да сме във форма като на Адаша му от Димитровград, ми каза това. За 30-ина години опит в културизма с тестове върху собственото си тяло какво работи. И десетки титли зад гърба си. Не виждам по-подходящ да даде съвети на всички ни как да изпълним новогодишните самообещания за нацепеност през 2022. Храна, тренировки, окей. Но да почнем с най-сочното. Въпросът за зоба. To zob or not to zob? Когато много тренираш 3-4 часа, имаш 7-8 хранения, и не използваш стероиди, ти си вредиш, ти не се възстановяваш, ти си претоварваш всички жлези с тази храна и с тия тренировки, преуморяваш се, да се разболяваш по един или друг начин, нещо ще се отключи. И тук идват в помощ стероидите, за да си здрав, за да ти помогнат ти да преодолееш тренировката, възстановяването и толкова много храна, идват полза. Повечето стероиди са за синтез на протеините, подпомагат усвояването на храната, на белтъчините. Ако много тежко тренираш, се преуморяваш и много често се и разболяваш. Ако взимаш по-малко стероиди, те те подпомагат и ти се по-добре ставаш. Ако взимаш много стероиди, пък другата крайност, не тренираш и не се храниш правилно, идват страничните ефекти от стероидите. Повечето хора, които са изкарали страничните ефекти, се знае за страничните ефекти, са от такива хора, които не са тренирали достатъчно, не са се хранили правилно, а са взимали стероиди и са разчитали на по-високи дози, за да имат по-добър резултат. Те са допринесли за лошото име на стероидите. А и повечето лекари ги подвеждат. Не взимай стероиди, защото ще дигнеш кръвно. Ти дигаш кръвно, защото ядеш баници, тутманици, козунаци, баклави по цял ден
и взимайки стероиди, да, прелива чаша, тръгнеш. Ами махни, яш 30 яйца и 2 кила краставици днеска и взимай стероиди, да виж как ще ти падне кръвното и ще си скараш мускули. 3 кила кола изпил днеска и пие метан, примерно, или анаполон. Да. И вика, бати, как задържа вода. Стероиди с чиста храна, супер. Стероиди с мръсна храна, зле. И вода зле. Само чиста храна без стероиди. Пак не е добре. Разбираш, всичките тия комбинации съм ги минал. Аз съм взимал стероиди. Правил съм си изследвания през 3-6 месеца винаги. И виждам, че с стероидите показателите на цялото тяло са ми в перфект. Като намаля стероидите се влушавам. Като ги увелича се влушавам. И съм си намерил дозата. Разбираш? Влушаваш се, когато не си на стероиди, тренираш много и се храниш много. Ползвал ли си? Синтола не. Синтола е едно стерилно олио, което би трябвало да се абсорбира от организма след няколко месеца и да изчезва. Но когато се прекалява като Грег Валентино, то остава вътре и се получават калцификати. Колко килограма си качвал след състезание? Значи за 24 часа 18. 18 кила? Да. А рекорда държи едно момче Владимир Курдов. Той качи 36 кила. Значи той сваляше примерно от 80 и нещо на 70. Излезе на класически културизъм на 70 и беше 106 кила. Виж сега, аз се прибирам от състезание и сега вкъщи съм си напазарувал си една количка, ама толкова голема, не помня в кой магазин бях. Толкова голема, че отстрани гледам. От... Не мога да я буташ така и да гледаш. Безразборни работи. Какво ми е било кеф? Аз даже списъци си водех през тия 6 месеца на подготовка. Какво ми се яде за след да си го взема, да не се мина. И почвам да ям. Първо започвам с 15 круасана, такива 3 пъти хиксел. 15 глезените така са ми се надували, че не обувките, джапанките не мога да си обувах. Само на палеца ги навирах. Виж, е такива глезени. Седиш, гледай, вашето културистичното кардио да... не е да тичаш, вие ходите. Да, културистите са тежки и ангажираш мускулите, когато ходиш. Ако тичаш на пътеката, много е вредно да тичаш на пътеката. Защо? Пътеката е лента, която се върти и ти засича краката. Първо ти удря в ставите, в коленете и в тазобедената стави, в глезените. Ти машинално използваш една инерция, която не ангажира никакви мускули. Ако дигнеш пътеката под наклон, на 5 км в час, примерно, и вървиш, ти се катериш по лентата и ангажираш всички. И бедрата, и задника, и всички мускули. И когато даже използваш въртеливи движения, и коремната преса се ангажира. Те хормоните се произвеждат до определени години. После спираш да ги произвеждаш и живееш на пара. Живееш е така, докато изкараш. Но изкараш... Ама така сме създадени. Така сме създадени. Но защо трябва да се мъчиме след 40-50 години, като мога да живееме пак като 18 годишни до 80. Няма ли? Същото чувство и усещане и същите действия имаш. Да, ама ти като вкарваш на готово тези количества тестостерони, че и не го спираш, топките ти съвсем забравят да произвеждат. Ти като му топките да, произвеждат в определено време. Може да си ги стимулираш и пак да не атрофират. От, на, че ако направиш един цикъл от 6 месеца на тестостерон, после направиш пауза от един месец и с регенериращи хормони, като прегнил, като комифен цитрат, като такива, направиш месец, 2 или 3, може да си върнеш пак собственото производство и после пак да стоиш на тестостерон. Хормона на растежа също в след определена възраст е много добре, но отразява се перфектно на абсолютно всичко, защото процесът на старение какво е? Загуба на мускулна маса. Клетките започват да умират. А растежният хормон, който предели клетки, той подобрява клетъчното деление, намалява процеса на старение. Не е ли точно растежният хормон? Защото Види, какво никога съм не съм имал разширен корен. От растежния хормон почнаха да ми растат ръцете, смених си обувките 2 номера нагоре. Не е ли? Логично да си хора... кажеш, че и вътрешните органи почват да ти растат и се стига до парадокса. 3% мазнини обаче с корем. Това са хора, които прекаляват с храната, вечер особено. Ето и аз имам корем, без да съм на хормон. Когато бях на хормон, нямах корем. Защо се получава това? Защото като тренираш редовно и ядеш 6-7 хранения, малки порции, няма от кого ти се разшири корем. Това е техна грешка, не от стероидите. Ами, доста странно чувство. Говорихме над 2 часа, а все едно до никъде не сме стигнали. Може би защото Митко е тих и дори скромен човек и не може да предположиш какъв живот седи за това. За това няма да питам аз. Питайте го вие. Четвъртък, 3 февруари от 20 часа, наживо ще правим лайв. Питайте го за живота, за Жоро, за стероидите или поискайте съвет от един световен шампион как вашето тяло да стане каквото сте мечтали. И за да е шоуто пълно, ще се включи неговата жена и самата тя многократен шампион Биляна Йотовска.
за да има съвети и към дамите. Внимание! Това ще е платен лайв. Аз плащам на Митко за участието от името на хората, които ще съветва. И го правя с удоволствие, защото оценявам знанията, които е придобил с цената на огромни лишения, труд и постоянство, на които малко са способни. Тези на Биляна също. Затова и ще бъда излъчен за хората в платформата, благодарение на които е възможен. Patreon. Не заплащайте нищо допълнително. Лайфът ще е бонус към абонамент. Гответе си въпросите. Аз лично ще питам Биляна дали някой е от мацките в шоуто и случайно не е останала без гадже. Адиос!